Така, добър вечер. Искам се да си направим един дневен рекап на база това, което се случи през деня. Като ми се иска да разгледаме както индексите, така и еврото и паунда в чисто като логична връзка какво се случи през деня. Така, ако ви попитам къде е очевидният маркет мейкър модел, който се разигра, да ви дам така 30-40 секунди да се опитате да ми отговорите. Някой има ли идея? Имахме все пак един много остро експанзивен ден на NASDAQ надолу, който не спре и е спорно дали още е спрял. През лондонската сесия си говорихме как един очевиден таргет е New Week Opening Gap-а. Тоест аз сме си го говорили през всяка една сесия, как да кажа. Non-stop се говори, че това са едни VIP Fair Value Gap-ове, които са по-важни от другите и са по-силен магнит за цената. В случая имахме запращане. Ако приемем за оригинална консолидация, отлепването и създаването на самия гап, отиването нагоре е Market Maker модел, на върха имахме дивергенция, която също е ден срещу ден, поставяйки най-високата точка в вторник на S&P 500, през Азия в сряда, която е календарен вторник, тъй като полунощния е минал още в сряда на NASDAQ, счита се от новия ден. И имахме в същия момент YM не уважи посоката на Market Maker модела до такава степен. Включи се по-късно, но го имаме и там есентито. И така, какво се случи? Добър вечер. Първото, което на нас си задам като въпрос, календар. Защо имаме утре новини, а днес се разигра цената? Простият отговор е, защото е възможно. Чисто и просто цената не е задължена да следва календара, когато става въпрос за Market Maker модел. Сега в случая, това е един от малките Market Maker модели, идващи след голям Market Maker модел. Нещо, което сме си оговорили пак през сутринта през Лондон, назад през предишните дни също. Сега се разигра много добре. Имахме ситуацията, където пропада големия Market Maker модел, цената пропада, използва големия Sell модел. И след това имаме едно съобразно замиране с ретрейсмент, който трябва да се върне към Price Action, който е около 3-месечния Open. Нали така? Това, което стана за 3 дни буквално, беше акумулиране, ревърсъл и дистрибутиране на Market Maker модел, който се разигра сега в момента. Чисто и просто пред нас. Много редки са дните, където ще имаме еднопосочен New York AM, след това няма да ревърсне в 90-те минути, след това Lunch Hour ще продължи, след това PM сесията. Сега си мисля, че ако се появи качествена дивергенция, може да имаме още едно entry short, което да стигне до New Week Opening Gap-а. За жалост не е задължително да стане през днешния ден и просто влизане на шорт с идеята да бъде ударен New Week Opening Gap-а сега не е задължително да се работи. Може да го гледаме. Но много хора от вас ми писаха и си описаха ентритата през сутринта. Някой от вас сега има ли сред тези два, които ми писаха, само да се покаже в чата? Имахме дивергенцията веднъж, която обяснихме на седмичния цикъл. Още веднъж Лондон срещу Ню Йорк, преди да отвори пазара. Аз в един от чатовете имам снимката с моето ентри, съм обяснил какво съм направил. Там за жалост няма задържах долу колкото ми се иска. Но имах едно от най-добрите ентрита възможни на NASDAQ. В Trader Day Member Strategy, мисля, че не я изтрих снимката, но така. Или не съм я качил тук. Една секунда. Сигурно ще остане интересно все пак да я покажа. Али май точно там съм я качил. Една секунда. Така. В чата може да я видите, като идеята за ентрито ми е била, само се приходя да скоро да видя, ако не погледна на голям екран. Точно в този момент сами можете да видите къде е цената. Чисто като структура,
все пак на CFD, но идеята е, че при Market Entry около 9 часа при формирането на дивергенцията. Какво се случва от там нататък? Цената започва манипулация на ниска графика. Имаме комбинацията от SMT-та седмичен срещу дневен, срещу по-нисък 6 часов цикъл. Този прайс лек е реално прайс лея, който ме отказва, защото имаме частично SMT, което е ниско качествено само по себе си. Quarter 1 срещу Quarter 3. Това е момента, в който то съществува. Много важен момент, описващ моето падение. Същевременно малко по-късно, защото тези свещи идват след тези, ние създаваме ново SMT с Q2, което е по-качествено SMT, което по някаква причина аз решавам да не уважа. Така, и това вече е третото в веригата работещо SMT, което изпраща цената надолу. От тук нататък основната ни задача е да разпознаем факта, че сме прескочили от low resistance към high resistance, т.е. имаме low resistance liquidity run или бързите условия на Market Maker модела и сме разпределили надолу изключително мощно, което ни е позволило да достигнем почти до нулика opening gap, който би трябвало в най-обозримо бъдеще да бъде ударен. От другата страна, за тези, които сутринта не са били на еврото и на паунда. Ако има въпроси за нас, да ги напишете сега, между другото, ще ги прочета. Пак ще се върнем на места. Да. Евро и паунд имахме CPI папката, която беше на паунда. От 3 часа. Изпълни се идеята, за която казвам отново не съм и по-сно ентрито в чата, извинявам се, ето го. Отново казвам, че успешно съм предикнал CPI. Сега това, което се случи, сработи отново и на паунда. Като кача записа ще видите едната грешка. Едното нещо, което не пресметнах и възможността да не се появи едноминутен уик, който да вкара цената малко по-нагоре, за да удари лимит ордер, подхода, който имахме сутринта. За радост, самото предвижване нагоре, за моя лична радост, но не и за идеята, самото предвижване на цената нагоре по време на минутите преди news релиза ми позволи пак да имам ентри. Оттам нататък, мисля, че вече теоретично сме влезли в прайс лея, който коментираме отдавна за ребалансиране на част от гаповете, които съществуват. Вече това е дневна графика, т.е. висока графика. Вече виждам, че имаме SMT-та с първите дни, които са върнали леко към гапа, срещу тези, които отсам не са. Бих казал, че наблюдаваме известен continuation на първо време. Другата седмица е интересна с това, че е седмицата между 3 месеца и нещата ще се забавят. Но да, истински интересен price action, като влезем на по-ниска графика, отново имаме дивергенциите, които ни подсказват за price action на high срещу Да, и аз си спомням нещо, което си мислех за 15-минутен гап. Едночасовия ли беше? Да, абсолютно просто теоретично не разпознах идеята, че може сега да сме влезли с надолу в сел кондициите и да сме тръгнали към New Week Open Gap. Да, имахме моментен прозорец, където да се влезе от върха на SMT-тата над True Open-ите, което е перфектно, нали? Моето entry не беше ударено дори и при раздвижването на началната цена на пазара, защото по снимка се пада точно в тия срещи. Тая голямата зелената е много разпознаваема е тази среща. Имате снимката в чата. Ентрито ми е някъде по средата на самата среща, така че ентрито не ми е ударено дори по време на ретрейсмента, обаче сам се извадих по идея. Това, което стана от другата страна.
ще сформира още един SMT лек. Ние вече реално имаме съществуващо SMT с Лондон, просто го затвърждаваме, като създаваме още едно между 90-минутните цикли, т.е. розовия срещу зеления, и в последствие тръгваме. И това е раздвижване до 9.40 даващо без темпото по време на 30-минутния прозорец, който е след отварянето на пазара. Така че ако случайно сме на грешния пазар, ако сме търгували SMT, ентрито пак ни е дадено при появата на трето SMT, което е верижно. И разбира се, трябва да коментираме Dow Jones. Казал съм ви кога се гледа Dow Jones, кога е в синхронизиран и кога се ползва SMT с него. Именно при наличието на червена папка, каквато нямахме. И Dow Jones просто замина нагоре, не уважи идеята за навлизане в Market Maker модел. Можете да си представите, до 10.30 ние сме реално над предишния червен цикъл, най-малкото, което е да не коментираме True Open, че сме много далеч от тях, докато през другото време останалите два пазара разпределят надолу. И тук сама идва идеята, че искаме да търгуваме S&P или NASDAQ по предпочитание NASDAQ, а не Dow Jones, защото парите, които биха били изкарани при едно и също движение на Dow Jones и на S&P са повече на Dow Jones, т.е. най-качествен е NASDAQ от към точки, които изкарват нещо. Следващите Dow Jones, трети се пада S&P 500, но има ситуации, където те излизат от корелация и по този начин се получават разминаванията. Сега нещо, което аз предполагам, че ще стане, по линия на това, че Dow Jones е толкова слаб в имитиращото движение, което се случва на другите пазари, е, че може да имаме провал на Market Maker модела при Dow Jones, да не се достигне New Week Opening Gap, другите два пазара да го достигнат, да се ревърсне от там и така. Стига самият последния таргет на Market Maker модела да бъде, разбира се. В момента има шорт позиция, ако някой иска да я вземе, която с таргет 50% да речем на гапа или дори 100%. 4 към 1 е в момента. 3,5. Ако се вземе целият гап. Това е реално е трейд, който аз бих взел. Нали, не ви казвам нищо. Това е идея, която много в момента бих уважил. Въпреки ранния тайминг в PM сесията. Ако в момента не излезе след като си премести стоп-лоса на break-even, бих е таргетирал отново за End of Day Macro, стига да сме отново near a high, близо до края. И така, наистина изключително интересен, изключително важен ден. Съветвам ви да си заведете бележки. Съветвам ви в бележките да пише 3 дни описани като Market Maker модел. Седмичният цикъл може да се каже, че беше XAM, но реално седмичният цикъл в момента не е важен. В момента приоритет взима Market Maker модел. Имаме XAM и евентуално да имаме едно D, след това няма значение. Дори може да е тази, пак ще използвам думата дистортната дистрибуция, една къса дистрибуция вътре. Нещо, че имаме новини може да се е солидна. Но основното в момента е Market Maker модел. Но в същия момент, само да погледнем Bitcoin и Ethereum, това е Total Market Cap, имали сме същата идея. Нямаме SMT-то на седмичната, на седмичния цикъл, т.е. вчера. Но имаме лондонското SMT и нямаме появата на третото SMT. Това е така наречената по линия на Doubling Theory. Или от най-напредналите начини за четене на цената, преподаван от Trader Day. Ние имаме Intramarket SMT, което потвърждава цената. Т.е. структурата е симиларна на индексите в много близко корелираните криптовалути, защото те са държани, така да се каже, от едни и същи хора, алгоритъм е на едни и същи хора. И за идеята ми за NASDAQ и нас по снимката или нещо в момента на криптото за влизане на шорт. Защото примерно само за криптото, да кажа за една секунда, ако по някаква причина ще влизам на биткоин, например, само бих влязъл в комбинация с
другите пазари едновременно с индексите. Те да са ми като корелираните пазари, като конфлуенция самите те. А иначе по самата снимка, то си има повече от, както се казва, повече от 100 причини за влизане там. И най-вече на най-ниска графика завършека. Нали, черешката на тортата в комбинация с големите SMT-та, идеята за Market Maker модел. Просто, нали, това е свещта. Гледам другия пазар, къде се намира в същия момент. Това е голямата зелена свещ, която показва. А идеята ми сега за PM сесията ли? И защото имаме дисплейсмент на PM Open и твърде голям таргет. И просто risk to reward ratio е добро. Това ми се вижда като един стойностен мини ретрейсмент, за да може да се довърши дистрибуционното движение. Аз не казвам да го вземете, разбира се, но така може би малко превъзбудено това, което се случи през деня. Казвам, че сега бих таргетирал довършване на основното движение за деня. Това ми е мисълта. И също така на 15 минутно, докато сме в чатовете, видях, че имаме даден entry drill. Т.е. връщане до 15 минутен гап, с оставяне на уикове вътре, тръгване надолу на 5 минутен, как изглежда, 5 минутен също. Тук имаме спор за Precision Swing Point, ако зеления кендъл е по-високо. Да, той е по-високо. Или? Добре. Нали, ако си... Когато го споменах преди 3-4 минути, вече е добър момент за много сериозно обиране на стоп-лосата. Трябваше аз да си вляза през телефона, че не ми е включен акаунта през браузър. Но нищо. Да. И другото, което е TMS-ото сме манипулирали вече надалече от него, в стил така, т.е. манипулация преди манипулация. Има много по-голямо доверие на TrueOpen, когато, нали, манипулацията я виждаме, че е нагоре, ама преди това малко сме минали надолу. Нали, такъв смисъл. От моя опит знам, че така твърде често повече се работи самия TrueOpen. Това е, което исках да ви кажа. Да се върнем малко на еврото за една секунда. Имахме CPI-а, имахме разминаване в цената, което е създало ново SMT, което е много спорно за отиграване, да се влезе и да се чака. Но по-важното е там, че имахме успешно предсказване на CPI-а, на посоката на CPI-а за пети пореден път, който не мисля да го броя, защото другите си 4 са ми на NASDAQ, разбира се. Ще изчакаме да дойде априлския CPI, да видим дали пак ще имаме успех. В новия квартал може да има някаква промяна, сезонна тенденция и да не ми позволи, но все пак. И така. Много интересен ден, моля ви заведете си бележки. Иска ми се утре, какво предпочитате, да коментираме, или то реално може и двете. Иска ми се да коментираме идеите за Judas Swing и Silver Bullet, да ги обясня набързо за 10-15 минути и след това да ги вкараме в контекста на манипулационен и дистрибуционен квартал Q2 и Q3. Да видите как се впада тайминга. И другото нещо, което ми се иска, чеклиста. Искате ли на база списъка с термините, който е даден в другия чат за теориите, да си направите собствени чеклистове, да има 4-5, които да коментираме. Иначе наистина ми се иска да вземете всички термини, да си подберете най-работещите или тези, които считате за най-добри към момента и във времето да коригираме и манипулираме чеклистите, за да може да си ги напасват индивидуално на всеки един от вас. Да, моля ви се на няколко човека да си направят една така, да си напишат чеклиста на някъде в чата, да си го снимат, за да могат да ми го дадат или да го копипейснат утре в чата. И си мисля на 4-5 чеклиста, или само на 1-2, зависи колко време отнема, не знам, да погледна чеклиста, да погледна деня в вчерашния, днешния, няма значение, и да видим дали чеклиста би бил изпълнен, дали човека съответно е щял да влезе в трейда на база неговия чеклист.
Дори може да го направим с включвания. Вие сами да се качите, да си обясните нещата и така. Стига да има желаящи. Много ми се иска до няколко седмици да започнем да имаме включвания от хора, които вече са схванали голяма част от нещата. А за вечерта в 6:30, иначе сутринта ще си, както си е редовно, да си коментираме Лондона. Имахме CPI. Сега, на нас, да, когато имаме CPI, обикновено следващите дни са лесни за четене и логични. Ще разберем дали е същата ситуацията и при Панда и при Еврото. Искам се да погледна какви новини имаме утре за четвъртък. Абсолютно нищо. Нито оранжево, нито нищо. И после Retail Sales в 3 часа. Значи, добре. Ще видим какво ще се случи. Ще разгледаме сутринта Лондона и след това вечерта Judas Swing, Silver Bullet, Checklist. И вече от другата седмица, ще видим от другата седмица, може би задължително трябва да се влезе в по-голяма дълбочина в детайли за всеки един PDRA, да обясни Fair Value Gap Order Block, как се комбинират, как фрактално работят, как може да ползваме Fair Value Gap на една минута в момента на живо, може да използваме едночасов Fair Value Gap да реагираме от него или да го увърснем и такива неща. Добре, някакви въпроси относно днешния ден? Някой да иска да каже нещо, някой да е взел трейдове, да си признае. Ако няма никой нищо, добре, изчаквам. Не. На шорт. Нали така. За мен просто беше... Не, трябваше да си го държа, обаче това може би моят проблем е, че толкова съм фокусиран върху разглеждането на 22-минутни квартари и 5-минутни квартари, че просто нямам... Загубил съм си умението да държа дълго време. Това си е нещо, което си усещам, че е така. Превърнал съм се в скалпър. Ами, твърде вероятно, мисля си, че отива. То реално на нас може би твърде много не ми пука за моя лайв акаунт, обаче сигурно дори и от тук бих влязал в абсолютен дискаунт на сегашния прайс рейндж, ако теглим един гап, 50% са ни това нещо в абсолютен дискаунт на шорт, което е срещу всеки правила, също бих. Просто твърде вероятно е да се стигне до New Week Opening гапа. Но да не си правим такива експерименти, нали така? Да, и най-вероятно няма да е лаем този един от три пазара, защото просто е твърде висок. Това, което си мисля е, че утре следва организиране на, може би, на SMT. Сега, ако имаме слизане, или евентуално когато имаме слизане, един сценарий за мен е слизане, SMT, не слизаме утре SMT и така. Обаче просто основната част за седмицата, важното за седмицата, може да се каже, че се изпълни преди да са дошли новините от четвъртък и петък. За четвъртък мисля, че имахме Unemployment Claims, което обикновено прави консолидиран и гаден за трейдване Price Action. Може да погледнете предишния път, когато имахме Unemployment Claims. Няма да се опитам да си помисля. Това е петък. Това може да е бил Unemployment Claims или това нещо. Сряда, четвъртък. Тук съм на FOMC. Мисля, че е четвъртъка, без да го гледам дори по новини. Той е просто еднопосочен. На 15 минутна графика изглежда много лесен за трейдване, но вътре има нон-стоп залъгващи движения. Нон-стоп те приканва да излезеш и така. Това, което си мисля за Unemployment Claims, е най-добре да се трейдва в началото на сесията. Прави се баяс на високите графики и се влиза и се забравя. Или се гледа на 15 или на 5 минутен чарт, защото на една минута просто е твърде залъгващо. Значи, извинявам се за извънредното включване, искаше ми се да го коментираме.
Утре продължаваме с Лондон. След това казахме да какво имаме. И така, ако имате някакви въпроси, ми ги пишете. Има един много удобен канал, който ви препоръчвам да го ползвате, Trader Day Member Strategies се казва, и също така, нали, имате ми лично съобщение, имате и големия канал за въпросите. Благодаря ви за вниманието и така.